А отиваме при Катя Николова в Гърмен заради информацията за напрежение там. Година след ексцесиите между местното население, жителите на ромския квартал, част от незаконните им къщи бяха срутени. Защо местните отново са скочили на протести, плашат с гражданско неподчинение и искат референдум, с който срутването на тези незаконни постройки да продължи. Катя ще ни даде сега подробности. Добро утро отново. Добро утро. Година и половина след протестите тук в Гърмен и така наречената акция Багер. Проблема си стои, той не е решен. Тук при мен са част от протестиращите тогава хора, които поискаха незаконното гето да бъде разрушено. Това така или иначе не се случи. Но преди да попитаме защо сега отново напрежението ескалира и този проблем е на дневен ред, нека да си припомним. Преди година и половина Гърмен гръмна, след като напрежението заради незаконното гето ескалира. Започнаха протести. Местните поискаха разрушаване на незаконните къщи. И то започна. Къде ще го карам, Господ, ще ме накаже всичките! Всичките ще те накаже, горня! Пускам те в неговите раси! Ще те накаже! Паднаха десетина къщи, другите останаха. Тя държава прави сметка! Къде да вървиме с тя деца? В момента 60 души са вали дъжд, утре ще има сняг. Къде ще върват? Ще върват на общината. Всички дойдоха, видяха и си отидаха в София, оставиха проблема в Гърмен на кмета на общината. Това е проблем, който е тлял 10 и повече години. Събарянето на къщите спря, спряха и протестите. До вчера, когато част от хората отново поставиха стария проблем на дневен ред пред общината. Какво се случва? Това е логичният въпрос. Тук година и половина след протестите. И защо вчера излязохте отново на протест пред общината? Значи ние не излязахме на протест, излязахме да осведомиме вас, обществеността, какво се случва. Това е по-скоро, което не се случва, трябва да се случи. Общинските власти в лицето на Мин Капитанов са задължени и от тях се очаква 18 месеца да свършат това, което ги е задължил Министерски съвет. След това имаше избори за кмет, с които бяха поети обещания, че проблемите ще се разрешат. Очакванията за 18 месеца са това. След фалшивия старт на тази акция, която споменахте, акция Багер, която приключи с разрушаване на 6 Дестина постройки, от които 6 са паянтови постройки и едва 2 масивни постройки. Не се случва нищо, с изключение на... Не се случва нищо в посока, която закона изисква, се случват неща точно в обратната посока. Циганите се строят, при това масивни постройки се строят. Ние сигнализираме още от февруари месец общината. Тя остава това без отговор, като с някакви нелепи твърдения. Посочете ни точно кой строи. То се вижда с просто око кой строи. Вчера поканихме да бъде наш събеседник и кмета на общината Мин Капитанова. Тя каза, че това, което правите, е провокация. Така ли е? Това са стандартни... Какво значи провокация? Значи ние година и половина какво искаме? Искаме да се спази закона. Ако това е провокация, да се спази закона, да се изпълнят едни заповеди на ДНСК, които са за тези незаконни постройки горе. И ако става въпрос, горе, това каза и Динан, горе местността Падарката е около 60 декара. Качете се горе да погледнете, че вече са взели около 80 декара. Строи са, както казахме, ние пуснахме писмен сигнал на госпожата, тя ни вика, дайте ни трите имена и точния адрес. Горе няма адрес. Там са води улица извън регулация. Колко са новите къщи след последните протести? Имате ли представа и информация? Ами, представа нямаме, но имаме снимков материал. Имаме снимков материал поне на една постройка, а най-вероятно 2 или 3. Но информацията ни е такава. Ние няма как да отидем и да проверим. Това не е първо в нашата компетентност. Не желаем да го направим. Искаме да си свършат работата компетентните лица от общината. Също така, може да се види и по снимковия материал, че тези усилия, нали, които полагаме ние в посока да се възстанови законовия ред, просто се изсмяват в очите, нали, тези лица, които извършват дълги години тези незаконни действия. Нали. И явно имат негласна подкрепа на общинските власти. Нали.
Разбрахме, че има и искане за референдум. При нас е кмета на Марчево. Всъщност до вас най-близо се намира тази ромска махала. Да ни кажете, господин Марчев, какво е вашето искане и какво е основното питане в този референдум? Докъде стигнахте с него? Населението на село Марчево, съгласно закона за референдумите, инициира и иска да се проведе референдум. Допитване до тях, защото кметицата иска да направи подробен устройствен план на гетото. Този начин да узакони къщата? Да се узаконят, нали, незаконните постройки. Затова е редно народа да бъде чут. Нашето питане към народа, съгласно референдума, е народа иска ли отгоре да се направи подробен устройствен план или не. Това ли ще бъде питането? Един единствен въпрос на референдума. На няколко сесии на Общинския съвет такова решение не се взе за насрочване на дата, защото Общинския съвет беше, нали, в техните компетенции да насрочи дата за провеждане на референдума. Сега документите са в административен съд, на 16 декември има дело и се надяваме съда да го реши проблема с референдума. Ако се съборят тези незаконни постройки, имате ли представа къде могат да бъдат настанени тези хора? И това на дневен ред ли вие всъщност? Или вие просто искате те да не бъдат тук в района на Гърмен? Не е моя работа да събарям постройките. Има си реден СК, кмет на общината. Къде ще бъдат настанени хората? Ще питате тях. Това е тяхна грижа и нека те да се грижат и да си изпълнят законовите задължения. Не е моя защо трябва да се настаняват някъде тези, които са пълнолетни горе? Та не била някой от нас да му съмиш, че по интереса тук от селото са по Англия, по Германия, по чужбина. Къде да отидат? Къде имат възможност? Да си търсят възможност. И хората искат да се спази закона, те не искат нищо друго. Тук в селото има доста къщи. Къде да отидат? В нашото село има около 5-60 къщи празни. Има парцели. Не само в нашото село. Почти в цялата община. Цяла България има. Отиват, намират си парцел, почват да строят както строим ние, законно и така нататък. Аз си спомням дори, че им предложихте къщи в селата да дойдат да живеят. Те отказват. Ние миналото лято им предложихме тук около 2 жилища. Отказаха. Те искат да си хорят, да са постоянно заедно. Да живеят гето. Да са орда. Ни алармирахте и за друг проблем, за заболяване от хепатит А. Колко е сериозна ситуацията? Вие какво знаете? За този случай. По принцип от котелите в Огняно водата изтича директно в реката и хората поливат. Даже съм виждал циганчета как се къпят тук срещу Марчевското училище долу в реката, се къпят в тия води. Ама те са страшно някакви мазни, мръсни, гадни, а и такива. И по принцип тогава сезирах МОСВ, хората дойдаха на проверка, установиха го това нещо, даже документи имам, ако искате може да го снимате това нещо. И по принцип тези деца са разболени точно от лайнение и тероризъм на община Гърмен. Колко деца са болни? Не знам, аз... Ние разбрахме за десетина деца болни. 12. Вчера от информацията, която имаме вчера, 12. Прогнозите на специалистите са, че проверките кът и най-вероятно до края на седмица ще са поне 20. Нашата информация официално от болницата, че за 2 седмици са минали 10 деца през болнището. Вчера бяха 12, значи те се увеличават. Значи това е сериозно заразно заболяване, което да, достатъчно голямо количество хора има, които са в неконтролируеми битови условия. Хигиенните им условия са ужасни. Ако може да говорим изобщо за хигиенни условия, така че 10-12, това в рамките на една седмица, може сами да прецените колко ще се окажат след още една седмица и така нататък. Нататък как ще действате и мотивирани ли сте по някакъв начин? Политически имате ли амбиции вие да оглавите след време общината? Това изобщо не стои като въпрос. Това сдружение няма никакви политически ангажименти или отговорности, независимо от това, че за една година се опитваха да ни кажете. Най-вероятно сега пак някой ще излезе да каже, че имаме някакви политически амбиции. Ние подкрепихме смяната на властта в общината заради обещанията, които бяха дадени, които не само, че не се спазиха, а ни се просто подиграва в лицето на всички хора с откровени лъжи и с неправене на нищо. Така че ние искаме и това нещо, ако не се вземат мерки, нали, общинската власт да си влезе в компетенциите и задълженията, наистина ще искаме оставката на мин капитанова. Ще я искаме не просто хората, които са тук, а хората от цялата община ще искаме. Че продължавате с протестите и недоволството пред общината? Ние не сме спирали.
Значи това, което може да изглежда отстрани, след едно някой е спрял и се отказал, няма как едно такова положение, което просто отписва бъдещето на хората в тази община, да го забравиш, да се откажеш от него и просто да оставиш някой да си върши някакви далавери, просто заради които е дошъл. Благодаря ви, това е тук от Гърмен. Виждате, проблемите тук остават.